И здравейте, пичове, аз съм Clash Gamer BG и днес ще поиграем малко Clash Royale. Виждате пета реда съм. Ето клада ми, ще поиграем малко Clan Battle, ако ти играе някой. Само да видите картите ми. След малко ще ги видите, защото искам да изигра няколко Clan Battle, за да е по-интересно. Ще ги клоуне. Вау. И дан. Не беше добра идея. Нищо. Вау. Даже не му я пипнах. Вау. Биха ни толкова бързо. Това беше... Вау. Как ни биха толкова бързо? Да, аз да предложа, може да имаме повече късмет, като аз предложа. Или тези са били доста добри, или ние сме... По-скоро те са доста добри. И тук се справихме до някъде. Бързо. Докато не иде. Вау, тук добре. Добре, този се справи доста добре. Зап. Няма да... Вау, тук нямам аз какво го спра. Ти действай малко. Вау, на Уизърда пуста. Те имат легендари. Тук ни взеха едната кола, но и ние сме им взели колата така. Вау, не ни я взеха. Добре, горе-долу добре. Тук няма да защитавам, направо ръшкам. Дупс. Да направи повече деймидж. Някъде към 20 деймидж направи. Аз нямам тук с какво защита. Вече тук ми ги биха. Нищо. Аз нямам с какво защитавам тук. Нищо, че го става тук. Ха-ха. Не е много умен ход да пуска. Вау, пак да прави същата грешка. Пускам тук. И сега пускам това. Сега пускам това. След малко мисля, приключвам клипа. Още един Clan Battle и спирам. Може да изиграя една бика. Ще ми се смя. Тоест ние бихме. Ха. Кой от нашия клан е на първо место в честа? Аз съм на 8 място. Гордо, добре. Не, такава не искам.
Сори обаче. Кажа не. Не ми си играе така битка. Какво щях да пише и той прие. Ще му кажа thanks. Не. Даже давай. Нищо. Гордо добре. Ай сега ви видиме. Сега да ви видиме. Нещо. Нещо да кажете. Тук набихме стабилно демидж. Вижте на колко им е главната кула. Нека се занимава с Валкерия. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, почти не свали демидж. Вау. Последни видя хората. Не. Yes, бе. Тук нямам рейдж този път. Само зап. Дуф. И бихме. Ха-ха-ха. До тук мисля да приключвам клипа. Аз бях Clash Gamer BG. Абонирайте, лайквайте, харесвайте клипове и чао-чао!